Здравейте отново, вие с YouTube канала на HiCom. Аз съм Геро и съм ви подготвили ново ревю. Днес ще разгледаме един бизнес лаптоп от MSI. Това е MSI Prestige 15. Ще започнем като анбокснем лаптопа. Това е кутията, в която пристига. А тук имаме и зарядно. Отваряйки кутията, директно ни посреща лаптопа. Ето как изглежда той. Както виждате, изключително изчистен дизайн, много стилен, подходящ за офиса, както и за вкъщи. Под него имаме опътвания и това е всичко, което ни очаква. Ето това представлява зарядното. Включва се през USB Type-C порт в лаптопа и зарежда с до 100 W скорост. Бройката, с която разполагаме, е в цвят карбоново-сиво. Теглото на лаптопа е едва 1,69 кг, което всъщност го прави доста удобен. Както виждате, той е изключително тънък като профил. Отдолу има 4 силиконови кръченца за подпора, както и още 4 пластмасови по-малки. Ето тук долу се намират двата говорителя. Това, че са от долната страна, не бива да ви притеснява. Когато го сложите на повърхност, те резонират от нея и по този начин всъщност излиза звук както към вас, така и отстрани. От дясната страна откриваме два USB Type-A порта и четец за SD карти. Това е много полезно, ако сте фотограф или видеограф, тъй като директно слагате картата в лаптопа, не ви трябва преходник. Стига да е microSD, разбира се. От другата страна имаме два Type-C порта, като и двата са Thunderbolt и може през всеки един от тях да зареждате лаптопа. Точно до тях HDMI порт и малко встрани аудиожак за слушалки. Когато отворим лаптопа, първото нещо, което ми прави впечатление е, че клавиатурата всъщност е с доста обемни клавиши. Клавишите са големи, което ги прави по-удобни за нацелване и шанса да натиснете погрешка някой е по-малък. За сметка на това, пътят, който изминават при натискане, не е много дълъг и отсъства звучен клик. Тъчпадът е по-широк от стандартното, което е полезно, когато трябва да издърпвате нещо по екрана и благодарение на размера си е по-лесно достъпен и за двете ръце. В същото време обаче, внимавайте докато пишете, защото има вероятност да го активирате случайно. Клавиатурата също така има подсветка, която има 3 нива на яркост. Символите върху клавиатурата няма да се изтъркат с времето, а големият тъчпад се клика. Може би чувате този звук, ето така звучи. А ето тук в левия угъл имаме сензор за пръстови отпечатъци, с който може бързо да отключвате лаптопа. Дисплеят е 15,6 инча с Full HD резолюция. А в горната му част имаме веб камера, която може да възпроизвежда видео с до 720 пиксела HD. Дисплеят покрива 100% от Adobe RGB гамата. Ярък е и като цяло един от по-добрите екрани, които сме виждали в лаптопи. Ако го разгърнете на 180 градуса и натиснете F12 клавиша, ориентацията му също се завърта. Това би било много полезно, ако сте в заседателна зала и трябва набързо да покажете нещо на човека, седящ срещу вас. На десктопа на лаптопа ще откриете ето това приложение MSI True Color. От него може да задавате как искате да изглежда екрана, с каква топлина да бъде. Стандартната настройка е sRGB. Имаме Anti-Blue режим, както виждате екрана пожълтява, като това елиминира синята светлина и очите се натоварват по-малко. Office режимът пък ни дава още по-ярък екран в още по-студени цветове. Имаме също така Movie и Customize режим, като ето от тук може да настроите абсолютно по ваш вкус как искате да изглежда екранът на лаптопа. MSI Prestige 15 разполага с 12-то поколение Intel i7 процесор.
Той е перфектен за всякакви офисни и мултимедийни задачи. Това, което различава този лаптоп от много други бизнес лаптопи, е мощната му видеокарта. Той разполага с NVIDIA GeForce RTX 3050, което всъщност позволява доста приличен гейминг, когато свърши работния ден. Конкретно тази тестова бройка разполага с 16 GB RAM, като тя може да бъде увеличена до 32 GB. Има и 1 терабайт SSD пространство за съхранение. Това е напълно достатъчно да върша всяка редакторска работа, която влиза в портфолиото ми и дори мога да обработвам снимки на него, което пък е едно от хобитата ми. MSI оценяват живота на батерията на лаптопа до 16 часа с един пълен заряд. Също така, зареждане от само 15 минути ви позволява да го използвате до 2 часа. Друго приложение, от което може да направите настройки по лаптопа, е MSI Center Pro. Както виждате, тук има всякакви опции. Като в първото, което ще разгледаме, може да избирате как искате да се представя лаптопа. В случая ние сме на High Performance, което означава, че ще ни даде възможно най-доброто, на което е способен. На Balanced имаме едно по-балансирано представяне на системата, т.е. нито се използва пълния капацитет, нито пък се източва много бързо батерията. Както виждате, на Silent вече екранът леко потъмнява, като това ни пести от батерията. На Super Battery екранът вече е почти тъмен и клавиатурата също изгасва, което ще ни даде по-дълъг живот на батерията. В Battery Optimizer менюто имате 4 опции, между които да избирате, като всяка зарежда лаптопа по различен начин. Както виждате, обяснено е всяка една от тях как трябва да го зареждате, за да може да извлечете максимума от него спрямо това как го използвате. Noise Cancellation менюто ще ви е полезно, ако включите допълнителен микрофон или говорители към лаптопа, като от тук може да контролирате нивото, на което се изолират страничните шумове, които са при вас около стаята или пък отвън, за да може по-добре да чувате събеседниците си по време на видеоразговор, например. Останалите 2 менюта са Smart Priority, като отново има режими тук, между които избираме. А ето от тук може да видите някои основни информации за машината, като това колко пространство за съхранение имате общо, колко е свободно, колко е използвано и температурата, при която в момента оперира. Не сме тествали игри на Prestige 15, но при всички останали активности резултатите бяха безупречни и лаптопа не загря нито за момент. Така че добра работа с охлаждането от MSI. За финал ето и резултатите, които успя да постигне лаптопа в някои от най-популярните бенчмарк апликации. И с това приключваме ревюто ни на MSI Prestige 15. Напишете ни долу в коментарите какво мислите за този бизнес лаптоп. Не забравяйте да се абонирате за канала, дайте палец нагоре на това видео и ще се видим следващия път. До скоро!